Да ми свърши мача и звъна на Сараф. Да не сме някой да смял. Да дойде менеджер някой да смял. С нами всеки си прави каквото иска в тази държава. Не да спазва никакви правила. Има правила. Чантата влизаме, че трябва да направиш да ти. Точно. Полиция няма какво да е тук, няма какво назва комуникация. Който е гранична полиция? Какви кварталния? От 30 години се правят какво се иска в тази държава. И затова сме в този автобус. Пишете, жалете се. Да, бе, дайте. Дайте сметка. После ви казвам, че утре ще сме ние. Утре ще сме ние. За 1 сантиметър. Знам, че не иска да се преберя, обаче всеки на място. Всеки. Пуснете ли да тръгнем? Викнете менеджер. Викнете някой менеджер. Ами къде е? Защо сте вие тук? Айде. Самолета чака. Какви керосин? Айде.